Добър ден и от мен. Аз бих искал да говоря по две свързани теми. Първата тема – какви са приоритетите, какви досега са нашите приоритети за подпомагане на бизнеса и български и чуждия в България, на всички инвеститори. И до края на мандата, според мен, кои са най-важните приоритети, по които вече, разбира се, работим, но по които трябва да продължим да работим и с законодателни промени, и с промени в държавната администрация, така че в края на този мандат България да е много по-добро място за правене на бизнес, отколкото това, което ние наследихме. Искам накратко да разкажа няколкото приоритета и успехи до сега. Първо, всички идеи, теми от гледна точка на развитие на българския бизнес, от фискална политика до данъчна политика, до мерки за подпомагане на бизнеса, разплащане на неразплатени задължения, ние подлагаме на обсъждане преди едно решение да се вземе. Това е практика, която за мен дава стабилност, дава сигурност, че като се стигне до едно решение, това решение вече е минало през достатъчен брой разговори, кръгли маси, срещи с бизнеса, срещи с вашите асоциации, така че да имаме стабилна и сигурна база за вземането на това решение. От тази гледна точка установихме и работеща система за диалог с вашите, с работодателските организации и с синдикатите. И видяхте, че почти всички кризисни мерки, мерки за излизане от кризата и подпомагане на българския бизнес и заетостта в България, минаха през Тристранния съвет. Нещо, което до сега не е ставало. За нас това е много важно като правителство, защото идеите преди да влезат в Министерски съвет, в Народното събрание, вече са получили подкрепата на работодателските асоциации и на синдикатите. На второ място, което е за мен един голям успех до сега на това правителство, запазване на ниското данъчно облагане в България, дори и в сферата на социалните осигуровки от януари тази година, намаляване с 2% пункта. Това ни разграничава рязко от голяма част от нашите съседи и всъщност голяма част от страните от Европейския съюз. От две гледни точки, с по-ниски данъци, с по-ниска данъчна тежест, е по-лесно да се излезе от кризата. От друга гледна точка, като излезе вече България от кризата с по-добра фискална политика, която също ние имаме на фона на това, което става в Европа, това ни гарантира, че в бъдеще няма да ни се налага, както на много други държави, да вдигаме данъци. И тук искам да ви дам просто две сравнения с нашите съседки. Знаете, нашия корпоративен данък е 10%, ДДС 20%, сравнение с Гърция, среден корпоративен данък 25%, 2,5 пъти по-голям. ДДС 23% се дигна тази година от 19% до 21%, след това до 23%. С други думи, ние имаме и по-нисък корпоративен пряк данък и по-ниски косвени данъци, отколкото Гърция. Знаете също какво стана тази събота в Румъния, след някои опити да се намалят част от социалните плащания, обявени за противоконституционни, част от тях в Румъния, се встигна от този четвъртък, след 3 дни ще се увеличи данък ДДС там, от 19% на 24%. Така че Румъния изглежда така, корпоративен данък 16%, 60% по-голям отколкото в България, данък ДДС 24%. От тази гледна точка, двете ни южна и северна съседка в момента има доста по-голяма данъчна тежест, отколкото имаме ние, което предпоставя, ако някой голям инвеститор гледа на региона и мисли къде данъчната тежест предполага по-добра работа, България е страната на Балканите, която осигурява в рамките на Европейския съюз такава най-добрата данъчна политика. Турция също, искам да дам една справка. Корпоративният данък там е двойно по-голям от българския. Тук е 10%, там е 20%. То от тази гледна точка това не е само данъчна политика, това е цялата икономическа и финансова политика на това правителство, да подпомагаме бизнеса и не само бизнеса, а запазването и разработването на нови работни места, на повече заетост и запазването на ниските данъци.
Оттам нататък една свързана тема е не само, че данъците ни са по-ниски, отколкото на нашите съседи, но една тема, която ние наследихме, беше бързото връщане на ДДС, което не ставаше от края на 2007 година. Ние направихме две неща. Знаете, първо направихме законова промяна, така че ДДС да се връща в по-бърз срок. Това стана от началото на тази година. И на месечна основа, това също беше предложение на вас, на работодателите, на месечна основа ние предоставяме данните на дължимото ДДС. Всъщност аз получавам тези данни на дневна основа и мога да ви кажа, че към началото на този ден невърнатото дължимото ДДС е на стойност 248 милиона лева. Това е от тази сутрин. Миналата година на същия ден е било около 400 милиона лева. Това е 2009 година. Ще кажете да, но това беше криза и сега е криза, но затова го сравняваме и с 2008 година, 2007 година и 2007 и 2008 година. Дължимото ДДС на този ден, днешния ден, в предишното правителство е било на стойност между 370 и 430 милиона лева. С други думи, макар че е криза, макар че ни е тежко, ние сме се умели да направим това, че на бизнеса да се дължи минимално количество ДДС, да го връщаме по-бързо. Една друга тема, която Министерството на икономиката главно работи, но с помощ на други министри, това са облекчените разрешителни режими за първокласни клас А инвеститори. Министър Трайков, предполагам, ще говори по-дълго по тази тема, но това е нещо, което помага на по-едрите инвеститори, каквито сте вие. А оттам, като се получим от този опит за тези по-лесни разрешителни режими, разбира се, същото може да влезе и в...